Здравейте, здравейте! Мина доста време от последното видео, ако не се лъжа около 3 години, но какво да ви кажа, просто нямаше кой знае какви състезания, които да снимам, защото, както виждате, не живея в България. Но днес съм решил да ви взема с мене на моята последна тренировка на английска земя, защото утре се прибирам в България. И се прибирам не просто за лятото, а се прибирам за постоянно. И нямаше как тази тренировка да ни я запечатам. Тренировката ще я направя в любимия ми парк, в който живея. А кой е той, след малко ще видите. Айде, виждаме се след малко. Вече съм в парка. А кой е парка? Буши парк. В момента се намираме ето тук. Аз ще тръгна насам. Насам. Ще видим дали ще го обиколя целия, но ще тръгна в тази посока, ако можем да се видиме с едни приятели. За кой говоря? След малко ще видите. Както виждате, ето тук има крикет. Почти всяка събота и неделя се играе. В неделя преди обяд е пълно с деца, трениращи. На територията на парка има около 4 клуба по крикет, което е много хубаво. Аз ще тръгна в тази посока. Повечето пъти тръгвам насам, но този път ще тръгна в обратна посока, надявайки се да срещна едни мои приятели. Когато снимам, ще спирам, защото съм толкова бърз, че почва да ми съвее брадата и няма да ме виждате. Парка е просто уникален за тичане. Също и колездачите го използват. Ще ви покажа къде, защото има и тази възможност. Тъй като съм в Буши парк, не знам дали знаете, но от тук започват парк ръновете. От това, което съм проверил, тук в Буши парк е първия парк рън, 5 км. Един от най-посетените. Само преди, не тази събота, предната, имаше около 1300 участника. Ще ви покажа къде е старта. Времената са доста бързи, проверих. Около 80-90 човека слизат под 20 минути. Първите, ако си от първите, трябва да бягаш поне за 15 минути, 14. Нещо от този сорт. Рекорда на трасето е 13:48, като дълго време беше и рекорд на всички парк рънове. Но мисля, че при миналата или по-миналата година един световно известен, ако не се лъжа, бегач го подобри с 2-3 секунди. Не претендирам за времената дали си точно така, но всеки може да ги провери. Парка, както ви казах, е много як за бягане. Да, няма изкачвания. Само равно, но пак е нещо. Така че ще се опитам да ви го покажа. Много хубави алеи, широки, не толкова широки,
ще направим моята последна тренировка в парка. Изключително много ще ми липсва този парк. Ето тук има още един отбор по крикет. Не знам дали се вижда. Там в дъното има доста хора. Играят. Тук има още един отбор. Там е още един, мисля, че са два различни. Изключително радващо е как поддържат игрищата. Ево, така трябва да бъде навсякъде. Тук ще фанем едни пътечки. Малко е поизгоряла тревата, защото няма толкова дъжд, който казва, че в Англия вали толкова много. Добре да е в Лондон. Хайде, в Лондон не е имал толкова. Няколко дена не е валял. Така, излизаме от тази пътека, по която за първи път минавам. Кратка е. Излизам на една асфалтова част. Оттам е входа, откъдето влязах. На там. Както виждате, може да се карат велосипеди доста широко. Както и насам. От скоро време започнах да минавам в тази част на парка, защото опитвам се да минавам по повече пътеки, по-различни, защото като започна да зациклям по една и съща и направо имам чувство, че не минава никакво време и обикалям почти навсякъде, само и само да минава време. Не знам дали ще имам време да ви покажа едни градини. Красиви са, но ако остане време. Продължаваме с моята скромна тренировка. Избогуване с буши. Сега ще ви покажа частта, която винаги, когато дойда, най-много ме впечатлява. Повечето пъти минавам наляво, но този път ще променим нещата малко. Винаги, когато минавам от тази част на парка и се оглеждам вляво и вдясно, просто колко е поддържано
и дърветата, и тревата. Винаги, минавайки от тук, някакси не се пълни душичката. Къде излизаме? Излизаме на една дълга права. Аз ще минам насам. На тази права съм прекарал една камара време. Както виждате, през парка минават и автомобили. Има ограничения. Ето го. Но не през целия парк. Там беше и частта, до която могат да се движат. Оттам завиват надясно, откъдето дойдох. И отиват към тази градина. Или плантейшън. Не знам. Ей така. Аз ще продължавам. Това е един от входовете, големите входове. Те са точно два. В тази страна на парка, от тази част на парка. И в другата част се опитам да ви го покажа. Аз минавам вече по пътеките. Все още не виждам моите приятели. Много е яко. Колко добре поддържани са някои части. За моите приятели все още не ги виждам. Ще пообиколя парка. Надявам се да ги срещна. Срещам част от моите приятели. Ето ги там. Няма да ходя до тях, защото не ми се гази в тази трева. Надявам се по-нататък да срещна и другите. Още едно игрище за крикет. Тук вече съм в другия край на парка. То е и последното. Тренировки всеки ден. Почти винаги, когато идвам да тичам, има някои да тренират. Било то да играят някакви мачове, или ето там долу има една клетка, в която един хвърля, а другия посреща с, не знам как се нарича в крикета, като бейсболната бухалка, само че е плоска. Сега ще ви покажа и клетката. Ето, даже има момче, което се приготвя. Може би да посреща, не знам. Има и някой тренира. Колко е малък. Не знам дали го виждате. Ето. Ето, това е клетката. Макия. С тениската на Роналдо играе крикет, няма как. Родителите ги учат. Дават съвети, акъли. Та пейка как не изкушава да седна, ама няма.
Това са част от другите приятели. Избях. Там имаше още един. Даже не един. Това са няколко зайчета. Ето ги тук. Тези са, може би, най-големите, които виждам. Почти винаги, когато минавам от тук, от тази част на парка, те седат отстрани и пасат трева. И когато някой минава, се шмугват отдолу под оградата. Един път минавах и нещо се бях замислил. И зайчето като скочи, за малко да получа инфаркт. Все още съм сред живите. Аз продължавам. Стигнахме и до старта на парк Рана, който се намира на ето тази по-голяма поляна. Стартира се ето от тук, отпред. И се тръгва в тази посока. Правят са точно една обиколка. И финала беше малко по-нататък. Идваме и до най-любимата част на много деца. Камиона за сладолед. Винаги когато минавам от тук, всеки път си викам: абе май да спра да удара един сладолед. Но така и не съм спирал да удара сладолед. Имам достатъчно място, където да играят децата. И в този час все още има много деца. Прекрасно място за пикник, футбол, ръгби, за каквото се сетиш. Ако е много топло, както беше наскоро над 30 градуса, идваш тук, цопваш шапката, слагаш и продължаваш. По принцип продължавам натам, но днес няма да правя пълна обиколка на парка. Сега ще излезем на една от красивите, може би най-красивата част. Сега ще я видите. Ето там е другия вход за автомобили. Ето от тук те излизат. Сега ще ви покажа. Ще пресечеме. Ще отида и до този фонтан. Няма да ви лъжа. За първи път идвам толкова близко до него. Повечето пъти идвам, върта около него и си заминавам, но сега реших да дойда да ви го покажа. Статуята, ако не се лъжа, беше на принцеса Даяна. В момента има и не е изцяло чисто,
защото е много топло, но повечето пъти е доста добре. Да снимам и другите ми приятели. Аз имам много приятели в този парк. Най-различни птици, патки. Не ги е страх. Свикнали се с хората. Там има още много. Е време аз да излеза на асфалта. Айде до тия ще слеза, да ви ги покажа. Не знам къде са по-големите, надявам се да ги срещна. Надявам се от там, където мина, да ги видим. Винаги, когато бягам в тази част на парка, по ето тази права, в тази посока, минаваш, тук е едно голямо кръгово. Винаги съм се чудил защо не се организира едно състезание за издръжливост. Една 24 или 48 часово, 5, 6, 7 часово, все тая. В средата слагат конуси и се почва от единия край, от единия вход до другия е перфектно. Отстрани има достатъчно свободно място за екипите, но не знам. Между другото, не съм имал тази възможност да срещам един много известен и много голям бегач. Мо Фара. Мо Фара живее в близост до парка. Виждал съм му снимки и клипове от парка, че редовно минава и тренира в този парк. Но така и нямах тази възможност да го видя. Току-що направих 10 км. Скромна тренировка. Тренировка за сбогуване. Следващия парк ще е парк Кайлък.
който е не по-малко красив от този. Това би бил добър завършик на клипа. Не знам колко са, много са. Супер много са. Почиват си. Както виждате, е възможно хора и животни да са в един парк. Колко съм близко до тях. За първи път, когато го видях това нещо, толкова много елени, направо бях шокиран. Как се разхождат покрай хората, хората ни ги закачат, елените не закачат хората. Мисля, че само в този парк могат да се видят толкова много. И защо може да се видят толкова много? Защото близко до този парк, до Буши парк, се намира замъкът Хамптън Корт. Не знам коя година, по времето на Хенри VIII. Буши парк е бил като развъдник за такива елени, където Хенри и приближените до него са ловували. Така е било сигурно, че ще думнат нещо. Сега вече не ги ловуват. Радвам се, че успях да ви ги покажа. Надявам се да са видяли хубаво, защото на екрана на GoPro-то не се виждаше много хубаво, но надявам се, когато слагам кадрите, да се вижда. Тренировката се заформя към 11 км. Ходене, тичане. Доволно. Сега ще ви покажа и този отбор по крикет, с който започна на видеото. Ето ви. Все още съм сигурен, че има и български отбори в А група, които имат по-лош терен от този. Крикет, приказки. I'm going to send you a link.
От тук ми започна тренировката, както видяхте. А сега ще ви покажа. Значи, така, ето тук видяхме елените. Ние се намираме ето тук. Ето тук ги видяхме. Ето това е замъка Хантенкорт, за който ви казах по-рано. Това е правата, за която ви приказвах, че е яка и е готино някой ден там да се направи състезание за издръжливост. Между другото, в петък бях излязъл пак да бягам и точно тук имаше страшно много хора. Щеше да има някакво състезание. За жалост не съм разбрал. Щях да го пусна. Но спреме. Сега забелязах, че ми е побеляла брадата. Не забелязвам сега, но последното видео от преди 3 години не бях побелял. Сигурно на следващото видео след 3 години ще бъде като дядо Коледа. Шегувам се. Следващото видео, което ще направя, ще бъде от Балканядата, 44 км. Тази година ще пропуснем с брат ми Орехово. Ще видим как е на Балканядата. И така. Чао и до скоро виждане. Едни се мъчат по състезанията, аз съм возя по лифта. Какво ви кажа? Найс.